Здравейте, аз съм Иван Шопов и съм електронен продуцент и диджей. Занимавам се с създаването на електронна музика от 1998 година. Отскоро работя и с група Молец, като миналата година се включих в техния Songwriting Camp и тази година предстои да се включа във втория. А преди това се срещнахме вдъхновени един от друг от проектите, които правим и се чудихме какво да е първото нещо, което ще направим заедно. Освен няколкото дема, които създадохме, дойде идеята да направя ремикс на тяхната песен Бисер. Още преди да излезе, получих стемовете на вече готовата версия и с тях започнах да мисля в това посока да се развие ремикс. В началото имах много идеи, започнах да пробвам някои от тях, тъй като е много специфична музиката. Все пак е поп песен, която звучи в по-нестандартен вариант. Има две темпа, които се сменят в оригинала. Има много хармонични линии, семпли, какви ли не неща получих в стемовете. Но това, което най-много ме вълнуваше, е как да направя абсолютно чисто нов прочит на песента. Тоест да сменя стила, да сменя усещането, грува и това всъщност е най-предизвикателното, когато искаш да направиш ремикс на някой, тъй като най-често подходът е да смениш барабаните, да сложиш ефект на гласа и да пренаредиш малко аранжимент.